И здравейте хора! Днесния клип ще снимаме как пак игра на Fortnite. Взели сме си нов скин. Мистер Луздемек. Мисля в долу да оставя линк за TikTok ми между другото, да е последната 20. Пак трябва да се издигаме. Така. Нали много хубав мап сме? Толкова искам. Хайде, гайс. Да. Качаме в Ретал Роу. Дай се правя на добър, ама... Гайс, буквално сега влизам в играта, между другото. Нито загрява, нито нищо. И да, забравя да кажа, нали, да се абонирате с камбанката, всичко, нали, да видите кога качвам нов клип. Да дигаме нагоре с нови абонати. Тук. На този част. Добре, тактикал. Почти всичко, което ни трябва, само материал, няма нищо. Да, смисъл, добре да кажа, че се правим пак да дигнем елит. Да, Diamond 3 сме, гайс, няма как да го дидем. Това е срамота вече. 3 епизода вече се опитваме да дигнем елит. И днес съм твърдо решен, че ще го направя. О, да, ще го направя. Твърдо решен съм, че ще го направя даже. Прекалено съм решен. Така, отиваме на там веднага. Не! Гайс. Да. Да, бе. Да, се стъгна в дървото, бе, гайс. Вижте, погледнете за какво става въпрос. Погледнете. Ето тук умрях. Тук къде? Няма проблем, Epic Games. Сигурен, че това е сега. Всеки момент ще започнем да стреля. Абсолютно съм сигурен. Сега ще ме ръшне. Да ме ръшне. Окей. Айде, иди въртлен се. Чакам те. Ръшни ме да видиш. Само искам да ме ръшнеш. Щупим малко от тази къща. Защото така да има материал. Става ни един ребут. Малко познат ситуацията на ля клип. Мисля. Сигурен. Че да. Охо, добре гайс. RPG едно да пуснем. Човек само чака да го ръшна. Окей. Ага. Тук става голяма валя, гайс. Айде, отиваме да ги биеме. Дет. RPG ни спаси малко, гайс. Няма да ви лъжа. И помпичката тактика, аз по принцип не харесвам тактика, както знаете. Но... че понякога ни е полезен. Човек. Тук има чест. Ето вижте как знам. Гайс.
колко съм умен просто. Имаме един кил за сега, което е лошо, много лошо. Сега влизам в играта, то нормално да не ръшкам всеки втори, защото съм мира нещо не искам. Само едни патрони за едно RPG ми трябва, че съм готов. Айде да, моля ви, Epic Games. Моля ви. Едни патрони за RPG, моля ви. Моля ви, Epic Games. Що пане, аз не отказвам. Не отказвам. И сега, ако ми дадете ни патрони, си супер. Не искам патрони за такова, нали се знаете? Аз предполагам, че това тук май няма нищо да ми даде, предполагам, както виждам. Shit, guys. Мисля тук да мина. Тук няма никой. Направят как хора па бягат. Тук. Так. Три. Леле! Убих ли го поне? Да! Yes! Гайс, убих го. От високо умря. От високо умря този. Леле. Бяхме много близко да умрем, гайс. То ние си умряхме, ама... Според мен ще успеем да изиграем още една игра, не знам. Скоро ще започне с едитвам видеята. Просто трябва да левелопна. Моли, нищо, гайс. 1948 ни уби. Гледам колко процента? 2% за 2 кила. На този ме бъгнал. На пича ме бъгнал. Погледнете го, вижте го. Видя на братлето ме бъгнал. Тъпо за него, гайс. Тъпо за него. Но да, нали, ние поне не сме на негово място. И започваме нова игра. Но той все още е в игра. Да. Оправям се. Добре. Много стрелят. Я какво ще стане сега. Нека да видим. Той се боксва. Така като гледаме. И да, зареждане. Една игра, гайс. Нека да видим какво ще стане. Този не беше в миналата игра. Ето го. Ето вижте. Вижте какви чудеса се случват. Вижте какви чудеса се случват. Я танцуя това сега. Искам да пуснеш това. Пусни го, искам да го пуснеш. Да видим дали ще го пуснеш. Няма да дойде, добре? Аз ще го запомня, да знаеш, приятел, ще го запомня. Какъв това мап? Да си докс. Параме там. Братлянца.
Нека. Прегръдки, целувки свършиха. Параме. Бързо, по най-бързия начин. Трябва да сме първите. Ким Кардашън. Не. Не си го и помисли. Ким Кардашън. Не си го и помисли. Да, те ще си бият за оръжието. 3 човека. Окей. Не, бе. Погледнете. Чих най-тъпата помпа, гайс. Моли, бе. Айде си тръгна да ме биеш. Те си мислят, че мога ме бият, ама аз... Като се разиграя... Да, хайде. Бъртлът е малко точен. Гайс, няма патрони, вижте го, бе. Вижте го този скелет, беше го скелетът. Ядосах се. Не, те има хора навсякъде, бе, гайс, няма къде да паднеш. Погледнете какво се случва. Рейджбейт? Не си го и помисля ти, мученце. Не си го... Да пробвам. Чакай. Беги. Чао. Не! 2 пъти! 10 кръв! Вижте. Мина 6%! Да, бе, да. Направо, гайс. Направо най-добрата игра. Добре, гайс, надявам се клипа да ви е харесал. Явно не бяхме много добре, защото сега влизаме в играта. Не загряхме, нищо не направихме. Но, утрешния клип, разбирате ли? Утре ще дигна елит. Разбирате ли? И, да, гайс, до тук е хайпа. И добре, лайк, subscribe и до следващото видео. Айде!